Здравейте! Искам да направя един запис, едно, който няма да бъде така обичаен, а доста по-различен. Ето, седейки, размишлявайки върху случващото се у нас, стигнах до едно такова убеждение, че трябва, макар и независимо от това, че съм просто обикновен гражданин, бих пожелал така да по никакъв начин да повлияя. И ето, сега ще направя едно обръщение, лично така, мое гражданско обръщение към лидера на ГЕРБ, Бойко Борисов. Все едно, че искам да запиша това, което бих желал да му кажа в този момент в лицето, директно в лицето. Без никакви така увъртани и усуквания. Господин Борисов, аз съм български гражданин, както и вие. Вие придобихте така особена роля, значение в последните 7-8 години. Защо стана така е отделна работа. Факт е, че вие в момента сте един така фактор в живота на страната. Голяма част от българите, тя е най-голямата, но не мнозинството от българите, а голяма част от българите ви имат доверие и ви подкрепят на изборите. Значи ето сега на тези избори, там 24-5 или колко, все пак това е най-голямата подкрепа спрямо българските партии в момента. Има ГЕРБ, има ГЕРБ благодарение на вас. Защото аз лично не познавам кой знае колко човека други от ГЕРБ. Сега, вие имате тази подкрепа, но вие нямате пълно мнозинство, каквото имаше, примерно, Симеон Сакскобургготски в 2001 година. Аз, господин Борисов, съм гражданин на републиката, искам да си кажа мнението, разбирането за върху това какво се случва в момента и какво бих желал вие да направите. И то не е просто онова, което лично на вас така ви се струва за предпочитане, а което сте дължен да направите. Аз съм философ и смятам, че и това го зная не само аз, а и всеки човек, пък и ето ние с вас сме на една и съща възраст. Крайно е време да го разберете. Нещата не стават според това как на нас ни се иска или както ни е приятно. Особено пък един политик, човек имайки претенция да е политик, да не разбира, че той освен тези неща, които така му се иска да станат, има други неща, които стават независимо дали ти се иска. Тоест неща, които трябва да ги направиш, които си дължен да ги направиш. Ето сега вие вчера сте имали с Синята коалиция преговори, вчера и онзи ден, върху това какво да се прави около изборите, евентуално за някакво сътрудничество, тъй като знаете в закона се измисли един такъв мажоритарен момент, 31 депутата ще бъдат избирани от мажоритарни райони. Сега, много се писа и нещата се знаят, обаче изглежда само вие не сте ги разбрал какви са. Сега, вие имате най-много гласове в някакви райони на страната, имате по-голяма подкрепа, други по-малка. Обаче, вие в нито един район на страната нямате пълно мнозинство. 50 плюс 1% от гласувалите го нямате в нито един район. Аз така смятам, това може да се докаже. Следователно, ако искате да спечелите мажоритарен избирателен район, трябва да се намерите подкрепа от други партии, опозиционни партии. Вие се водите за опозиционна партия. Така, без подкрепа от други партии, вие не можете да спечелите мажоритарни избирателни райони. Вие си мислите, че можете, но няма да можете или ще можете само в няколко така на пръсти изброени мажорите. Групово е обаче да се постъпва по този начин и има опасност по този начин
След като знаем каква е ситуацията, след изборите парламентарните има опасност, тия няколко там 5, 10, 15 изгубени в глупав балъмски начин мажоритарни места в парламента могат да изиграят решаваща роля при създаване на ново правителство. Сега, вие заявихте, че не желаете да сключвате споразумение с Синята коалиция за разпределение на мандатите. Те са ви предложили да се разделят избирателните райони на 4 части, 3 за ГЕРБ, една за Синята коалиция, според показаното доверие на европейските избори. Вие сте отхвърлили това предложение и сте рекли, като искат да ни подкрепят, не можем ние да се споразумяваме за общи кандидатури. Смятам, че сте постъпили неправилно. Сега, много пъти ще има от тук нататък моменти, в които на вас ви се налага да взимате тежки решения. Едно от това, което тежки решения за сътрудничество, за партньорство с политически групи, лица, партии и така нататък, които може да не ви харесват, обаче са представители също на български граждани. Аз за себе си мога да кажа, че съм привърженик на Синята коалиция, че гласувал съм и че гласувам за тях. Лично аз имам към вас много така неща, които бих желал да ви кажа, които не съм съгласен, не мога да ви подкрепя, но аз ще подкрепя представители на Синята коалиция, на тяхното доверие. И очаквам те да работят така, че да защитат моите интереси. Следователно, аз изисквам от вас, като български граждани, да се споразумеете с политиците на Синята коалиция, защото върху вас пада тежка отговорност. Това не е детска играчка, не дейте да постъпвате спрямо властта като, Сергей Дмитриевич Станишев. Не дейте да го взимате него за свой образец. Той е много нагъл. Не дейте да се мъчите да му съперничите в наглостта. Опитайте се да му съперничите в едно качество, което той не е имал и не може да ще да има. В, така, как да кажа, в диалогичността, в човечността, стремежа към разбирателство. Това се иска от вас. Ако го направите това нещо, може да постигнете много. Ако обаче се инатите, ще се провалите много тежко и то в близките месеци.